За трета поредна година таксиметровите шофьори във Варна ще ползват данъчно облегчение. Общински съвет Варна даде съгласието си превозвачите да плащат данък върху таксиметров превоз на пътници в размер на 300 лева. Разликата до 690 лева, колкото е определеният размер на налога, ще бъде поета от държавният бюджет. В случай, че държавата ния я изплати в 6-месечен срок от предявяване на първото искане, разликата ще подлежи на заплащане от данъчно задължените лица. Припомняме, че данъч Облегчение за таксиметровите шофьори във Варна бе въведено през 2020 година като анти-ковид мярка, но вече трета поред година се подновява. Мотивът тази година е кризата, породена от войната в Украина, високите цени на горивата и растът на инфлацията.